Все още не е ясно каква ще е съдбата на Ивайло Петев, въпреки че той за втори път спечели шампионската титла на България. Боса на Лудогорец Кирил Домовчиев заяви, че всичко ще зависи от проекта на Петев за пробив в шампионската лига през този сезон. Лудогорец показа спад в играта си през миналото първенство и стана шампион единствено благодарение на безумния автогол на Везелов в матча Левски Славия. Орлите преди това отпаднаха безславно и в турнира за Купата на България. Петев обаче е безкрайно амбициозен и е готов да привлече нови играчи, с които да направи много по-силен Лудогорец на есен.